отваряне, затваряне, отваряне, затваряне. Kilian Angels Share Paradis. Новото парфюмче на Kilian Париж. И 3 въпросчета за него, на които ще опитам да отговоря сега. След предишното видео за този аромат, това са може би най-честите неща, за които ме питахте. На първо място, по-лек ли е от оригиналния? Първия. Според мен е една идея по-тежък, но една идея по-универсален и лесен за носене в различни ситуации, не толкова претенциозен, колкото първия, автентичния Angels Share на Kilian. На второ място, как ухае малината вътре? Тук изчезва канелата, изчезва и дървесното дъбово усещане като аромат, добавяме малина, запазваме коняка и брендито. Каква е малината? Тази малина е точно като малина от ликьор. Не е познатата замразена малина от някои други парфюми или малината, която е като сладко, такова, което се маже отгоре на филия, например. Не е и малината, която ни е такава изкуствена, изкуственярска, която има в шампуани и някакви други ароматизатори. Напротив, много добре е комбинирана с алкохолните нотки. Свежа, плодова, наистина автентична малина. Понякога обаче има едно такова усещане, че има и аромат на малина, която е малко по-застояла. Не мухлясала, но не и най-свежата малина, която може да си представите. Не винаги усещането е такова, разбира се. На трето място, мъжки или дамски е. Тук също мнението ми е малко по-различно. Повечето коментатори казват, че Angels Share Paradis е малко по-дамски, малко по-феминин. Все така остава унисекс, но малко повече към дамската част спрямо първия Angels Share. Аз пък мисля обратното. Ако бих носил някой от двата по-често, това би бил именно Paradis. Според мен той е по-мъжкият, той е по-тежкият, той е по-дори тежкарският, вечерният, по-разгръщащ, по-енергизиращ и четвърти непоискан въпрос. Да, цената му е много висока. Въпреки аромата, въпреки бранда, въпреки всичко познато, неоправдано скъп, според мен. И внимавайте, защото кутията е от тези, които мразя. Слага се така, отваря се отдолу и при малко повече отваряне, затваряне, много лесно може да вдигнете кутията от горната част, без да искате, да изпуснете парфюма и всичките пари, които сте дали да отидат по дяволите. Но пък стаята ви ще мирише на малина дълговечно. Ако имаш други въпроси за Angels Share Paradis версията с малинките, задавай ги в коментар и ще се опитам да отговоря. Последвай ме и чао до следващия път!